Мезотерапията е метод, при който чрез многократни обождания в кожата на лицето директно се вкарват продукти като минерали, витамини, аминокиселини, колаген, хиалуронова киселина и хомеопатични препарати. Така в дермата постъпват различни вещества, които спомагат за нейната допълнителна хидратация, възстановяване и се придава свеж вид. Към процедурата се пристъпва след предварителен дерматологичен преглед за преценка състоянието на кожата. След това обезболяваме с анестезиращ крем и пристъпваме към манипулацията, като тя се извършва с много тънка и финна игла. По този начин чувството за дискомфорт при пациента е сведено до минимум. След процедурата е възможна появата на малки папули, синини и зачервяване, които изчезват до 24 часа. За постигане на оптимален резултат се прави курс от процедури, които се определят от състоянието на кожата и използваните продукти. Предимствата на тази процедура са, че се възстановява кръвообращението, възвръща се тонуса на кожата, подобрява се нейната еластичност. Освен директния достъп на хранителни вещества в кожата и многократните обождания също допринасят за допълнителното стимулиране на обменните процеси, което спомага за по-бързия резултат на процедурата.